колега. Здрасти. Как се казваш? Иван се казвам. Откъде си? Тук от близкото село, малко наред. Колко години правиш ремонт на коли? 13 години. Като в началото работихме малко време с камиони, после започнахме постепенно с автомобили, започнахме с мотори, но в един даден момент насочихме се официално към колите. Доста напреднахме с нещата. Значи искам да питам как моят клиенти да ме намерят, где се намират и Значи, локация. намираме се в село Огняново, Как се казвате? в базата на фирма Рувен Транс. Сервизът се казва Рувен Кар Сервис. Може да ни намерите също и на сайта на Мотоинтегратор, като отбележите съответно града Пазарджик. И за момента сме на второ място по рейтинг, понеже все пак сме от няколко месеца тук, в тази база. И съответно с хората, с които работим и нашите клиенти, се издигаме нагоре в иерархията. Конкретно да ми кажеш, какво правите по колите, какви ремонти? Обслужване, масла, филтри, скоростни кутии, ходова част, двигатели. Общо взето всичко. Имаме няколко вида хубави диагностики за 90% от автомобилите. Говорим за автомобили след 2015 година, естествено. Супер. Правим ходова част, двигатели също правим. Даже преди няколко дни имахме един проблем с един американски Ford Fusion 2.7 битурбо бензин. Значи при смяна на двигател имаше дефект на една от гумичките. Това се е случило при колеги в Америка най-вероятно. И от нея около 2 седмици, докато намерим проблема, но в крайна сметка всичко е точно. Колата се движи, работи. Супер. Благодаря ти за хубаво интервю, много клиенти и успех, голям успех в този бизнес.